Ами, впечатлимо в момиче приятелското отношение. Държи се като приятел още от самото запознаване. Колкото е професионално, толкова и близко отношение имаме. Още от първия път, който се видяхме, обясним всичко спокойно, казваме като на приятел. Двата пъти, не се бяхме виждали преди това само един или два пъти. Говореше ми по начин много приятелски, отпускащо ме кара да се чувствам, доверявам му по този начин и работата става много по-лесна и приятел. Ти го препоръчвам. Разбира се. Вече съм го препоръчал даже на доста приятели. Сгъде, как се казваш? Юлиан се казвам. На колко години си? На 18, почти 19. Къде разбра за мене? Иска да си правя тато с преди години, една-две. Обаче тогава той още се обучавал, право без пари тато си. Ми каза, ще направи готин тато за без пари, тогава би стана много шано, викам, готин тато за без пари, малко затворенческо. Обаче след година горе-долу, мой близък друг приятел си направи тато с при него, хареса ми и викам, правим го. Какво си направи? Ангел, който посягах с меча си към дявол отдолу, който е настъпал и отгоре кръст. Как би описал първата ти татуировка като изживяване? Хареса ми целият процес. В момента, в който ме пита горе-долу какво искам, обясних му, помоли го да избере горе-долу лик на дявола, как да изглежда кръста. Показа ми 2-3 варианта и избрах си един, всичките по принцип ми харесаха. Горе-долу си харесах това, дето според мен ще ми пасва най-много и го направих. Какво би препоръчал на твой приятел, който ще си прави първа татуировка и не знае какво да прави? Да избере много внимателно, защото остава за много дълго време, докато си жив. Да се подготви. Не знам, че му хареса. Как би описал процеса по време на татуиране? Боля ли те и какво би го приличал? Не ме болеше много изобщо, ти си ми беше казал, че на самото място на прасето отзад не боли толкова много. Най-гадно беше отгоре на сгъвката, където е кръста, защото трябваше повече да се натисне с бай контур. Готино изживяване, пускаше музика, където аз харесвам, трябваше да слушаме Джеймс Браун и други, защото това не ме успокоя при такива подобни изживявания и всичко беше точно, всичко ми надявам. Колко татуировки имаш? Само една. И от тебе. Бъдеще мислиш ли да си правиш татуировки, ако да, каква тематика? Християнска тематика ще бъде следващата татуировка. След около 2 месеца, невероятно, ще го обсъдим с теб. Да, това е. Но тук мисля да е ангел, оттам ще се оставя ти да работи с твоето въображение и това е.